Здравейте, аз съм Васко и прекарвам на работното си място по 8 часа на ден. Тялото ми, точно както и твоето, е съставено почти изцяло от вода. А всеки ден, докато съм на работа, тялото ми губи по около 700 мл течности през кожата и дишането. За да наваксам тази загуба, трябва да пия около 7 чаши вода всеки ден, или литър и половина. Но аз съм много зает и задачите безмилостно се трупат. А и шефът постоянно ме стресира. В резултат на всичко това много често ми се случва да не пия вода по цял ден, защото просто забравям. И в края на деня се чувствам изтощен. Не само аз забравям да пия вода, докато съм на работа. В България пием средно по 1 чаша бутилирана вода на ден. Това води до дехидратация и като резултат често страдаме от главоболие, ниска концентрация, липса на енергия, занижена продуктивност и проблеми с паметта. А колкото повече задачи имаме, толкова по-продуктивни трябва да бъдем. Знаете ли, че редовният прием на вода подобрява концентрацията, метаболизма, бързите и точни реакции и издръжливостта при натоварвания? И не на последно място, зареждани с настроение. С 7 чаши вода на ден аз се чувствам жизнен, здрав и готов за нови предизвикателства. За да върви работата по вода, Девин, 7 чаши добро настроение всеки ден.